И здравейте, дами и господа! Аз съм Васко и добре дошли в днешното видео, в което искам много, много, много голямо благодаря да ви кажа за тези 10 000 абоната. Не съм очаквал, честно казано, че ще успея да ги достигна. Винаги съм били като цел да достигна 10 000, тъй като просто това число много ме радва и много ми е било готино да постигна тези абонати. И в момента не мога даже да повярвам, че вече сме 10 000 в този канал. Много ви благодаря, но преди видеото да е започнало към цялата си коренна част, искам да ви помоля да го изгледате цялото, защото в това видео ще говоря много важни неща и всяко едно от тези неща засяга дадена част от вас като хора, които харесвате това, което правя и следите моят канал. Така че, моля ви, останете до края на видеото, дайте ме едно палче нагоре, да пробваме сърен поне 10 харесвания, ей тъй за кеф. Също така, абонирайте, камбанка и естествено, последвайте ме в Инстаграм, но за това по-късно ще продължиме в клипа. Клипа е разделен на 4 части. Милиони, камиони, авиони, шампиони, се съмя, се съм то прошал. И дяваше си те лаже, трикотаже, тетоваже, семето, семето коштало. Милиони, камиони, авиони, шампиони, се съмя, се съм то... Хора, време за първата част, която вие сами вече видяхте, че това са благодарностите. Наистина искам да поднеса моите благодарности към всеки един от вас, който ми помогна да постигна тази цел, да сме вече 10 000 в канала. Имаше много ютубъри, които също така ми бяха подали ръка в началото, по средата или към края на изпълнението на тази моя мисия. Тези хора бяха в началото Skylight Girl, благодаря на нея. Също така, Hyder Gaming ми достави една голяма сума от абонати, да кажем около 100-200 човека дойдоха от неговия канал. Даже може би и повече, когато той беше по-известен, ми направи някакъв шатаут. Благодаря на него. Също така, да не забравяме шатаута на PepoBG, който в момента има около 80 000 абоната. Много ти благодаря, братко, на всички вас и може би вие тримата сте от хората, които съм запомнил, че са им помогнали, тъй като Skylight Girl ми помогна в началото да събера първите си 20, 50, 100 абоната, което беше добро начало за мене. Hyder Gaming ми помогна да продължа абонатите над 1000 да се трупат, а пък Pepo ми помогна абонатите около над 3-4 хиляди, мисля, че да започнат да се покачват. Благодаря на всички вас, също така благодаря и на хората, които случайно са паднали на канала ми и са решили просто да цъкнат лайк бутона и да се абонират. Защото всичко това е много важно за мене и наистина ми помага, за да продължавам да правя такива видеа, ай по-качествени, надявам се, за напреде, тъй като аз нямам някаква супер яката техника, всичките ми клипове са снимани с телефон. Но няма да се оплаквам за моята техника в момента, просто ви благодаря за цялата подкрепа през тези години на абсолютно всеки един от вас, който е цъкнал червеното бутонче и продължава да следи моят контент. Много благодаря, също така не забравяме и че си спечелих един шатаут, като бях със 700 абоната от Нели TBG. Така че благодаря на нея, получих още да кажем 50 човека в канала ми, нямам нищо против, благодаря на всички, които са ми помогнали и по някакъв начин са допринесли за това канала ми да продължи да се развива. Благодаря ви и да продължаваме. Време за втората част, която съм отделил в този канал и това е какво ще очаквате в моя канал за бъдеще. Общо взето ще продължа с нещата, които правя до този момент. Аз харесвам да правя топ 10, топ 5 класации, както и теории за анимации. Виждам, че и на вас много ви харесват, така че естествено, че ще продължа да ги правя. Естествено, ще гледам да нямам толкова провоговорни грешки, за които ме съсипвате в тези коментари, хора. Вие луди ли сте, бе, брат? Ами нормално, аз бързам, примерно, бързам да излеза. Трябва да направя видео. Не съм правил примерно 5 дни видео, викам, днеска трябва да го направя това видео. Бързам, човек, викат ма, псуват ма, викат, защо така сняваш, ви, пендел мръсен. И аз, разбираш ли, трябва много бързичко те. Или закъснявам за университет, или имам нещо да уча, или имам някакъв ангажимент, когато бях на работа.
правя видеа някакъв път преди работа, бързам там да не закъсня за работа, ще ма губят пари, ще искат мамо. И общо заето вие ма съсипвате заради това, че правя някой път правоговорни грешки. Така е. Когато чета някой път, наистина е възможно, особено ако е непознат текст, да направя някоя грешка. Не е нужно 90% от коментарите да са защо подявалите си допуснал тази грешка. Както виждате, мога съвсем нормално да си говоря български език. Българин съм, не съм от друга държава, ако това си мислите. Знам, че тези неща не ме оправдават, тъй като все пак аз не съм ютубър с 5 абоната, който да не му пука просто и да пусне там някакво видео. Не, аз съм ютубър, който все пак има аудитория, която го следи и не трябва да допускам такива грешки, но ще се опитам за бъдеще да не ги допускам или поне да преобработвам видеята и да преснимам нещата, ако съм допуснал прекалено много такива грешки. Също така, обещах ви още някои неща в канала, като примерно влогове. Влогове може би ще има. Въпросът е да ми се случи нещо интересно в живота, защото иначе ми е много скучен живот и някакво ви снимам толкова. Да. Както и да е. Теории, факти, анимации, анимета, глупости, мупости, тези неща си продължават и няма да бъдат спрени, докато вие не умрете, т.е. не спрете да ги гледате. Или по-точно те не умрат като тренд. Не съм много сигурен. Но теориите мислят, че все още навлизат като тренд в България, което означава, че аз се справям окей с тях. Та, нека преминаваме и към третата част. Ето я и третата част, в която ще си поговорим за гейминга. Гейминга беше една голяма важна част от моят канал преди да започна да правя топ класации, преди да започна да правя факти, преди да започна. Си имах предимно на Майнкрафт, но имах и видеа на Лига, имах една хубава поредица на Лига, ти избираш, имах и някакви такива неща, такива браузър игрички, имах и всякакви други простоти, които са свързани с гейминга. Спрях го поради причината, че с него не виждах развитие, не виждах нещо, което да ме бутне по-нагоре и нямаше как да успея да правя нещата само с гейминг. Плюс това по едно време наистина ми омръзна да играя Майнкрафт и не исках да играя повече Майнкрафт, а клиповете ми на Лига ми отнемаха по 1 час и половина обработка и повече, тъй като са по 40 минутни игри най-вече в повечето случаи. И заради това общо взето геймингът заляза в моя канал. Но аз искам да го възрода, тъй като мен ми харесваше да правя гейминг. Може да не е толкова често, може да не го правя всеки ден, може да не го правя през ден, може да го правя няколко пъти седмично, 1-2 пъти. Но някак си ми се приправи гейминг и ми се преиграха и старите игрички, които аз обичах да играя, като Майнкрафт, като някои браузър игри, като някои олдскул отхива нещица. Така че, ако искате да си върна гейминга в един канал, който всъщност се казва Васенцето Гейминг, долу ще е линк за него, да се абонирате, ще го напинна и като коментар. Там може да се абонирате. А долу също така ще има и линк за Стралпол, в който да гласувате на кои игри искате да започна поредици и искате ли изобщо да започвам поредици. Игрите предложени ще са Minecraft, League of Legends ти избираш, защото ми беше много забавно да правя тази поредица и ако сте фенове на лигата, бих се радвал да видя какви предложения ще ми дадете там и надявам се не сте забравили тази поредица, тъй като я правих друг канал, не в моя, но все пак беше много хубава поредица. Също така, Майнкрафт е една игра, която няма да забравя може би никога. Вие ще кажете, че искате Fortnite, ама аз Fortnite не мога да играя, така че мога просто да ви снимам как умирам през 2 секунди там. Ако ви е забавно, да я знам, човек. И ще ги псуваме, ще ги бълеме, така. И CSGO също е игра, която също мога да правя някакви клипове на нея, въпреки че съм доста слаб, но не мисля, че ще е зле. Така че ако желаете, долу е Стралпола, долу е и линк за моят гейминг канал, може да се абонирате. Нека пробваме да направим там поне 1000 абоната, за да има за кой да стримам гейминг, а не само да си товара процесора и компютъра без абсолютно никаква причина. Дойде време за четвъртата част от това видео. Който е изчакал до тук, евалата, защото наистина тази част е много важна и то е много важна за малките ютубъри в България. Аз също съм малък ютубър в България, но бих искал да помогна на ютубъри, които са доста по-малки от мен. Тази инициатива или по-точно идея ми хрумна още когато имах към 2-3 хиляди абоната,
И си виках, когато направя 10 000, ако някой бог ден съм жив и направя 10 000 абоната, ще направя тази инициатива. В нея вие ще ми изпращате вашите канали. С каквото и да снимате. Влогове, гейминг, теории, меори, каквото искате да снимате. Факти, класации, семия тая. Въпросът е да видя нещо, което да ме грабне във вашия контент, а което да ме накара да промотирам канала. Всяка седмица ще промотирам по едно каналче, което съм си избрал от Instagram или Facebook личните съобщения. Там ми ги пращате, така че аз ще ги разгледам и в едно видео от 2 до 5 минути ще разгледам вашия канал, ще кача клипа и ще кажа кои неща не ми харесват и кои неща ми харесват във вашия канал. Какво трябва да подобрите и какво не трябва да подобрите. Ще съм нещо като тя малумните съди в X Factor, които също си нямат на идея какво се случва с музиката. Обаче там коментират нещо като мене, който аз също си нямам на идея какво се случва с YouTube, но все пак ще ви коментирам каналите. И мисля, че ще ви помогна по някакъв начин да изградите малка фен базичка от мене към вас, да кажем. Предполагам, че се надявам, ако има поне 50-100 човека, които се абонират за вашия канал от моя канал, ще съм много благодарен за това. Тъй като, когато един малък ютубър погледне клиповете си и види дори ни 100 гледани отгоре на клиповете му, той ще се надъха да прави по-често клипове, ще се надъха да ги прави по-хубави и по-интересни за вас. Така че това е за промоутърството. Също така, ако ще ми пращате съобщение в Instagram и не сте ме последвали, много ще се караме, разбирате ли? Тогава няма ви вида канала Ептен, новия PewDiePie да сте. Ако няма аз фолюл от вас, няма как съжалявам. Така че трябва ме последвате първо в Instagram и там ми пишете съобщение, като ми пратите линк просто на вашия канал и напишете Васко, моля те, погледни ми канала. Аз ще го погледна, ако не сте във видеото и не сте избрани, може да съм ви предвидил за следващото видео, а пък ако не се видите в последствие на един месец, просто трябва нещо да промените в канала си. Така че хора, благодаря за гледането. От тук нататъка това бяха 4-те теми, за които исках да поговорим. Отново ви благодаря за тези 10 000 абоната. Е време се напиеме някъде, да ги полеем. Имам 3 изпита за поливане, 10 000 абоната за поливане. Толкова неща имам за поливане. А мамка му... Нямам приятели, с които да се напия. Така че ако има ютубъри на възраст над 18, които желаят да ме включат в техния пиански живот, аз съм отворен за нови приключения. Това беше от мене и ще се видим в следващото видео. Чао, чао и до нови срещи. Благодаря отново за тези 10 000 абоната, сърчице. И не забравяйте, че всичко това, което го правя, го правя. Туф. Заради вас! Само заради вас!